Последните няколко месеца бяха доста трудни за Twitch Fishing, като се започна от това, че до нас хора направиха един строеж. Този строеж не се направи като хората. Свлече се цялата улица и блокира достъпа от тази страна. Даваха го дори и по BTV. След което, буквално след една седмица, почна един проект, който се отлага 25 години на Тодор Каблешков, който свързва България Мол с Парадайз. И ни блокираха и от другата страна. Така се случи, че продажбите доста намаляха в магазина, както и самата посещаемост. След което дойде другия тежък удар по Twitch Fishing. Марки, които сме рекламирали едно десетилетие, които сме разработвали, ни бяха спряни и вече не може да ги продаваме. Това пък срина онлайн магазина. Това вече ни постави в доста затруднено положение. Други фирми при това положение биха освободили персонал, биха намалили състава и най-вероятно биха и фалирали, точно при такива обстоятелства. Но не и ние, защото имаме вашата подкрепа безрезервна. Въпреки тези ремонти, вие идвате, посещавате ни. Въпреки че нямаме определен брой 2-3 бранда на сайта, продължавате да поръчвате от нас и ни правите още по-силни. Именно заради това съм ви подготвил мега изненада. Магазина не е фалирал, а просто го местиме и сме създали специално рибарския рай за вас. Магазин, в който лично аз бих идвал всеки ден, еми като влезете да ви е готино, да усещате приятелска атмосфера и най-вече рибарска атмосфера, а не такава на магазин за хранителни вериги тип Била и Лидъл. Айде, елате да видите най-важната подкрепа на Twitch Fishing. Винаги са били твичерите. Приятели, които безрезервно помагат от самото създаване на Twitch Fishing и без тях нито този магазин, нито нищо нямаше да е възможно. Това е истинската сила на Twitch Fishing, която движи нещата. Да бъдеш твичер е нещо специално. Елате да ви покажа твичерите, които помагат и днес. Новият магазин отново е на 10 метра от стария. Придвижваме се тук към студиото, където беше първия магазин. Преди да влезем вътре в магазина, ще ви покажа как изглеждаше, когато го взехме. И то горе, гледай как и там горе си има муха на стената. Да се види. А, ти няма какво влизам. Да. Аре, утре мога се нанасиш. Най-голямата изненада и нещо, което не е виждано никъде в България и никъде го няма в нито един рибарски магазин, е големия аквариум. Ето неговата история. И сега ще ви покажа най-големия аквариум в България. Дълъг е 3,50 на 50 на 50. Ето това е най-големия аквариум, в него ще може да си тествате въдиците и примамките. Това ще е най-якия магазин в България за спининг риболов. Сега ще видите какво е подготвил Марто и докъде е стигнал с ремонта. Наистина ще бъде невероятно, така че изчакайте този клип до край, за да видите завършен най-якия спининг магазин в България, а защо не и в Европа. Искам да направя една кутия, на която да могат се качват. 50 на 50 на 60 да могат да излезат мъртвушица с водата, които. А контакта? Контакта ти е тук. Контакта не ти е проблем там. Сега големият проблем е, че от Аквариум БГ са го качили 4 човека. По принцип трябва 6 за да го дигнат. Те са го качили 4, а ние, понеже са ни тесни вратите, трябва да го дигнем двама. И сме избрали най-яките. Румен и аз. Дигни го, ако искаш, изкараме го на ръба. Влизаш от буса. Да, само служи само на ръба. Къде ще го държиме леко на ръба? А така. Влизай, аз тук държа. Влизаш. Влизаш ти си. Мерошо малко трещо особна. В играта си, в играта си. Шампиони, бе, шампиони. Пускай, чакай, бе, той ял KFC, не може, брат. Пускайте, бабо. Ус! Ус! Какво ще пуснем, добри? Штуки. Штуки, добри си е заделил няколко штуки горе в задката и чака да напълним аквариума и да ги пусне. Първо ще видим какви риби ще пускаме вътре и дали изобщо ще има риби. Искам само да ви покажа докъде сме стигнали. Спотлайтове на Рейлси. Отново изобретение на Марто. Отдавна му предлагам да му направя YouTube канал, в който да си прави майсториите и да гледат, защото прави чудеса. Елате тук да видите за какво става въпрос.
Вашия шкаф за макарите. Та-да! Тук ще имаме най-вероятно морска стена и е там ще са стилажите с въдици. Да видим как ще изглежда като завършено. Нямам търпение да завършим този магазин и да го открием. А къде ще седат това? Канистри, манистри и други глупости. Продължаваме с тунинга. Останете до края, за да видите как ще изглежда магазина. Заповядайте да видите докъде сме стигнали. Бригада, нов магазин. Ето го и бригадира Марто. Без който това нямаше да бъде възможно. Прави го от сумати време, в извън работно време, вечер, сутрин, нощен, събота, неделя и е създал чудеса. Нещо, което е невиждано. Няма такъв ремонт и няма такъв магазин. Сега ще ви го покажеме. Добре, направо прередихме магазина. Нещо друго интересно, ние докато намериме таймлапса на фотоапарата, Марто и момчетата преместиха целия магазин буквално за под час. Сега ще си кажете, тоя магазин изглежда много малък. Да, ама тук има по-голяма част. Е, тук и някакви случайни хора. Е, вие къде? Ами аз да помагам. Мишце, аз приятно ми. Както и казах, помагат и някакви съвсем случайни хора, които не им плащам. Ма как така няма да ми платиш? Е, така няма. Нищо не си свърши от днес. Хора, тук ще е паркинг. Магазин с 4 паркоместа. Елате да ви ги покажа къде може да паркирате. Ето ги паркоместата. Буквално паркирате тук и влизате вътре в магазина. Няма такова удобство. Особено за София, това си е тежък лукс. Ще ви направим стълбички, по които да слизате от паркинга в магазина. Изчезваш. И също нещо, което няма в нито един магазин, само по изложенията, симулатор, който е мега действителен, всичките риби ги пресъздава едно към едно. Не знам как са го направили, но е много яко. Тествал ли си го друг път? Не. То никой не може да се дореди по изложенията на него. Криско му го тествахме. Сега ще ти пусна някаква лека риба като за начало. Като стигне 40 метра, ще ти удари рибата и бъди готов. Готов ли си? Затваряш, дръж здраво въдицата. Готов! Да, то няма спирка. Да? Обръщай, обръщай, че те зена 60 метра, брат. Да, това яко. Очакват ви много големи забавления, а тук е аквариума, в който ще тестваме примамките. Твичери, от утре, понеделник, вече може да дойдете в новия магазин, а официалното откриване ще е на 30 в събота. Ще има къде да си тествате примамките, когато да ги купите. Този проект го правиме от една година и вече е готов. Очакват ви и още големи изненади. Ето как си тествате. Джакал Чуби. В този аквариум може да си тествате примамките, да видите тяхната игра отстрани, както и вашите приятели. Няма да къде другаде да видите такива неща, освен Twitch Fishing. Кълве ли, Радо? Кълве, кълве. Нещо взима аванси. Дай му чистите, дай му чистите. Не знай, се оплаши. Да, ма аз отдалече го виждам, ето тук бела стена. Вика, малко, какво стана? Викаш любимото ти магазин. Стегна ме сърцето, бе. Кажи, бе. Да, бе. Ева да те отпусне малко, ала ти покажа нещо. Ле, викаш магазинчето. Някаква нова стена, морска прайта и аз за това идвам. Ясно, че има някакъв ремонт, но... Така опустошено на главе. Не си го представя. Е, сега ще ти пусна морска риба, брат. Много се изпусни. Стреснали се? Много се оплаших и пресли. Той допълнително ми си пак. А той чулия, его клиента ще да получи инфаркт. Любимото му магазин, че го няма. Вика, много се оплаших и му тупа сърцето. Глей, какво става? Е, тук ще ти е морската стена. Спокойствие. Е, сега ще ти пусна една рибка да се успокоиш. Ей, тук имаш морски воблери и всичко. Ще направим как си трябва. Ей, да, слагай. Дръж здраво, дръж здраво. Опа! Моля, затягам или така директно? Можеш, можеш, то ще ти така. Пали, пали. Лили. Дръж, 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 дръж. Пресли, готов ли си, братка? Готов съм. Добре. Добре, добре. Давайте пресли, ще го оставяме на вади туната, а ние отиваме, пренасяме въдици. Въдица в ръката, харти райс, на главата лич сайз. Рибата се вижда very nice. Best for the price, best for the price. Ело, докато ние се забавляваме, Марто Бачка, той е страшен бригадир, нещо средно между Калин от Нов дом и шеф Ангелов от Hell's Kitchen. Само че той е Хелса на ремонт. Ма не го записваме как вика.
Стъпания! Давай! Давай, върти, върти! Последен напад! Давай е! Защо не се изгорява? Айде още малко, един метър, дръпай да го! Дърпам! Още! Пане! Готово! Браво! Кажи, какво правиш, който е вкусно? Да, не да натисна хок. Да? Не, стига толкова, не натиска нищо. Не, стига! Пренасяме хора и аквариума. Ето напрежение, а сектата е така с кой се едно. Аз съм паната с едната врата. Но тялото на сенката страната е безтегловна матка. Добре, така прилича на пингвин. Чупа камерата. Добре, и без това му е трудно с 52 номер айс по зачка, мама ти рука пръстите, защото са вътре половин метър вътре по чека. Имаме си човек, който може да дойдете на място и да оставите макарата си и да му дадете за ремонт. До колко дни сенка ще е готова? Еми, това са сроковете вече. не за много, не гарантирам. Много има като опция в магазина, може да си ремонтирате и старата макара или пък да я тунинговате. Да. Отиваме да ви покажа как да стигнете до магазина, това което е най-важно. Остава ни още много работа, трябва те първо да редим цяла нож. А вие не забравяйте, на 30 март заповядайте тук на откриването, ще бъде грандиозно. Ай! Пак си на 70 метра, брат. Падай! Предавай се, тия не ги умееш. Гледай, той се поду, погледни му ръката, той се поду направо. Ей, майко! Ей, майко! Тя е тук, аз се скрия за стената. Това беше умишлено, Ермейко. Ще изпраска, знам. В този свят или си штука, или си уклей. Боря се да бъда пръв, ловя трофей. На пътя ми заставаш, по-добре не дей. На теб ти остава само да натискаш play. Без шеф, всяк тим в играта All In. Мой бранд Nordstream, Twitch Fishing магазин. Гьола ми е дрим, реката витамин. Рибата ловим, як адреналин.